The Little Jim е на пръв поглед, отстрани погледнато, някой би казал гимнастика за деца. Само че истината е, че The Little Jim е далеч повече и по-различно нещо от гимнастика за деца. Това е програма всъщност за ранно детско развитие, която учи децата на увереност, на смелост, на това да могат да взимат решения, да работят в група, да се чувстват комфортно, когато са предизвикани, да опитват нови неща. С две думи, ние учим децата на това да изграждат житейски умения, бих го нарекал, от тази ранна детска възраст, които ще са им полезни и вече са им полезни във всички други среди, не просто в The Little Gym. Било в детската градина или в къщи, било сред приятели на площадката навън. Естествено, една от основните ни цели, разбира се, е двигателната култура, физическата активност на децата. Така че успоредно с нещата, които изброих, те развиват и немалко и всъщност много ценни гимнастически умения, двигателни умения, баланс, координация на тялото, финната моторика при по-малките деца се развива. И най-интересното е, че за децата всичко това е игра. Те не си дават сметка, че учат каквото и да било. Те просто идват в The Little Gym, защото се забавляват, защото при нас всичко е цветно, топло, атмосферата е окуражаваща и поощряваща. При нас всеки успява, дори тези, които са били отритнати от други спортове, защото примерно са били малко по-пълнички или пък не са отговаряли на съответните изисквания, за да бъдат приети, за да бъдат баскетболист, да кажем. Така че The Little Gym е едно щастливо място за децата и за родителите, бих казал, защото буквално в рамките на няколко занимания родителите започват да виждат ефекта от тези занимания върху децата си и ние сме изключително щастливи да сме част от живота на децата и родителите в София. Като общество, даваме ли си, господин Петров, сметка колко е важно детското развитие и правим ли всичко възможно да го стимулираме? Чудесно. Откровенно казано, смятам, че все повече като общество си даваме сметка за това и аз го виждам буквално всекидневно в залата на The Little Gym. От родителите, които идват при нас, децата, които ни посещават, ценностите, които тези родители изповядват и причините, поради които в някои случаи пътуват по 30 или 40 минути, за да дойдат при нас. Така че смятам, че те го виждат и установяват това нещо. Искам и се да вярвам, че групата на тия родители е все по-голяма и по-широка и това са ми впечатленията. Също така обаче съм на мнение, че за съжаление така, общуването с децата, образованието, обучението на децата, поставянето на детето в центъра, на смисъла на това, което се прави в образователната ни система, изобщо от педагогическа гледна точка, още сме им длъжници на децата. Имаме още какво да направим в тая посока и слава Богу, в днешно време света е толкова отворен, има множество и програми и така, информация, която тече свободно в днешно време, така че скоростта, с която те промени се случват, нараства буквално всекидневно според мен, но имаме още много път да извървим. Децата изпитват изключителни, много силни чувства, за което ние родителите не си даваме сметка много често. Страх и тревога, например, се увеличават два пъти през периода на локдауна в сравнение с периода преди това. Скуката при децата, която е нещо много страшно, бих казал, защото потиска тяхната креативност и не могат да развиват умения и така способности, пет пъти се увеличило. Обаче това, което е по-страшно, усещания като тъга, самота, разочарование, безпомощност, чисто статистически нарастват главоломно през този период на изолация, което, както знаем всички, не е естественото състояние на децата. The Little Gym се приспособи много бързо към изискванията на новата ситуация, още преди да затворим. Реално погледнато, ние изключително много държим на това нашите клиенти, децата и родителите да се чувстват в абсолютна безопасност и сигурни в The Little Gym, така че предприехме
кански мерки за дезинфекция, проветряване, купихме пречиствател на въздуха, използваме много мощна вентилационна система. С две думи, предприехме мерки, които намаляват потока на хора в джима, същевременно дезинфекцирахме всичко така стараехме се наистина да намалим възможно максимално риска от пренасене на каквито и да е зарази. И в интерес на истината, една голяма част от нашите клиенти ни повярваха, не просто повярваха, казаха, чувстваме се спокойни да идваме при вас. Така че това беше чудесно, докато, разбира се, дойде момент да затворим напълно поради в момента съществуващата забрана за провеждане на дейността ни. А как се отразява всичко това върху децата? Истината е, че наблюдаваме много сериозни последици върху децата. Още след първия локдаун, както го нарекахте, ние бяхме затворени за 3 месеца. Когато децата се върнаха, наблюдахме няколко неща. Първо, бяха много по-потиснати, имаха огромно желание да се върнат към това, което правим, но усещахме ги потиснати. Категорично физическите им умения, способности бяха намалели, някакси телата им сякаш бяха закърнели. Бяха много по-плахи, много по-трудно можеха да се включат в занимания, които преди това са им идвали естествено. Някакси сякаш трябваше да се рестартира целият този процес, който бяха започнали месеци по-рано. Ако някой преди една година ми беше казал, че ние ще провеждаме в The Little Gym занимания, класове онлайн, абсолютно нямаше да го повярвам това нещо. Но това е поредният урок, който научихме, последното доказателство за това, поредното по-скоро доказателство за това колко креативен може да бъде човек и всъщност как лесно се приспособяваме. Можем да се приспособим, за да оцелем. Създадахме в The Little Gym International, създадаха специализирана програма, която адаптира реално нашите класове към приложение в домашни условия. На практика ние продължаваме да следваме същия учебен план по същите уроци, които иначе бихме преподавали в залата, само че те са приспособени в момента за приложение при домашни условия.